Татко Исус, благодарим Ти за още един благодарен ден, Татко наш. Благодарим Ти, че отново може да влезем в Твоето присъствие, Господи Исус, брати и сестри, в единодушие и в единомислие. Молим Ти, Татко наш, да ни простиш, къде сме сбъркали делом или само през днескашния ден, помътни в мислите си и някакви добрите, Татко наш. Ти благодарим, че Ти ни освещаваш и ни изчистваш, Господи, Татко наш. Аз те моля сега да ни помогнеш с цяло сърце, с всичка сила и целия си, Господи Исус, да те хвалим от цялото си и естество, от цялата си личност, Господи, Татко наш. И аз се моля сега всяка една грижа, всеки един товар, който ни е сполетява в днескашния ден, в седмицата, Татко наш, всяка една грижа, всяко едно бреме да си тръгне точно сега от нас в името на Исус. Всяко нещо, което ни пречи да се радваме и всяко нещо, което ни обезмирява, точно сега му заповядаме да се тръгне от живота ни в мощните на Исус. Извикаме Святия Дух, Татко наш, извикаме Те, Господи, призоваваме Те, каним Те, ела, Господи Исус, вечери с нас, изпълни сърцата ни, изпълни това място. Предаваме събранието, Татко наш, предаваме хвалението, поклонението, Словото, общението, Господи Исус, нека всичко да бъде отнет чрез Теб и за Твоя слава. Извикаме и святите Такъв, Господи Исус, святите ангели да бъдат сега помежду нас и да вземат участие, Татко наш, заедно да Те хвалим и да Те величаваме в името на Исус. Амин.
благодарни сме Ти, Боже, за днешния ден, Татко. Благодарни сме Ти, че отново можем да се съберем в Твоето име, че отново можем да издигнем Тебе, Господи, защото Ти си нашия Бог и нашия Цар, на когото ние се уповаваме, на когото ние служим, Боже. Халелуя! Моля се, Боже, да благословиш моите братя и сестри. Моля се, Татко, за дух на мъдрост и откровение. Моля се за Твоя мир и благодат върху тях, Татко. Моля се за дух на свобода на това място, Боже, в името на Исус. Халелуя! О, халелуя! В името на Исус, в името на Исус, Татко, ние Ти отдаваме цялата слава, Боже. И Ти благодарим, Татко. Халелуя! Бог да благослови, може да седнете. Благодарим на хвалението за прекрасните песни. Алелуя! Аз няма да говоря, искам само да ви споделя някои неща, които вчера преживях. Имахме страхотна служба в село Богданица вчера и знаете ли, мога да кажа, че преживях Господ по един уникален начин. Бог ме съживи наново. И през цялата служба, в която слушах, един брат имаше дякон, който водеше от село Рогош. През цялата служба Божия дух ме караше да плача. И плаках и аз не знаех защо плачех. Просто духа ме караше да плача, съкрушаваше сърцето ми постоянно. И брата, словото, което говори, беше относно радостта. И мен това много така ме докосна това слово. Съживима това слово. И това, което ми направи впечатление, което ме докосна, беше, че ние наистина трябва да сме винаги над проблемите. Защото имаме силата, защото имаме властта, защото Господ ни е дал наистина всичко, което имаме нужда. И ние нямаме право да бъдем унили. И той споделяше относно там в Филипяни, където казва и в Ефесяни, нали, винаги се радвайте, винаги във всяка ситуация се радвайте. И така сутринта имах така време, в което си почивах така около час преди да стана. И Господ започна да ми дава, да ми върват стиховете относно 23-ти псалм. Аз започнах да го разсъждавам бавничко. И когато Бог започна да ми говори с този псалм, и всички го знаем, и той казва: Господ е пастир мой, няма да остана в нужда. И аз почнах да се разсъждавам и казах: Господи, аз няма да остана в нищо в нужда. Нищо няма да имам нужда от нищо аз. Защото Ти така си го казал. След това каза по-нататък: на зелени пазбища ме успокоява и при тихи води ме завежда. И казвам: Господи, Ти си единственият, който може да утешиш душата ми. Никой не е в състояние да утеши човешката душа, освен Бог. И след това ми каза: приготвям трапеза в присъствието на неприятеля. И това нещо така много ме докосна. Казвам: Боже, когато съм в проблем, когато има присъствие на неприятел около мене, Ти си приготвил добри неща за мен. И Ти ме благославяш, Ти благославяш живота ми с мир, Ти благославяш живота ми с мъдрост, благославяш на Твоето присъствие, за да може наистина неприятеля да не ме докосва. Това е толкова велико нещо. И снощи това, което преживях, искам да ви споделя относно Господната вечеря. И сега Господ ми даде тук едни стихове, които са в Йоан 6 глава. И казва така: Истина ви казвам, само да видя, хайде от 35 стих ще го прочета на 6 глава.
Исус им рече: аз съм хлябът на живота. Който дойде при мене, никак няма да огладнее, и който вярва в мене, никак няма да ожаднее. Но казвам ви, че вие ме видяхте и пак не вярвате. Всичко, което ми дава Отец, ще дойде при мене. И който дойде при мене, никак няма да го изпъдя, защото слязах от небето, не моята воля да върша, а волята на този, който ме е пратил. И ето волята на този, който ме е пратил, от всичко, което ми е дал, да не изгубя нищо, но да го възкреся в последния ден, защото това е волята на Отца ми. Всеки, който види Сина и повярва в Него, да има вечен живот, и аз да го възкреся в последния ден. Не роптайте помежду си. Никой не може да дойде при мене, ако не го привлече Отец, който ме е пратил, и аз ще го възкреся в последния ден. Писано е в пророците: всички ще бъдат научени от Бога. Всеки, който е чул от Отца и се е научил, идва при мен. Не, че е видял някой Отца, освен онзи, който е от Бога. Той е видял Отца. Истина, истина ви казвам, който вярва, има вечен живот. Аз съм хлябът на живота. Бащите ви ядоха манна в пустинята и все пак измряха. Този е хлябът, който слиза от небето, за да яде някой от него и да не умре. Аз съм живият хляб, който е слязал от небето. Ако яде някой от този хляб, ще живее до века. И хлябът, който аз ще дам, е моята плът за живота на света. Тогава юдеите взеха да се препират помежду си, казвайки: как може този да ни даде да ядем от плътта му? Затова Исус им рече: истина, истина ви казвам, ако не ядете плътта на човешкият син и не пиете кръвта му, нямате живот в себе си. Който се храни с плътта ми и пие кръвта ми, има вечен живот, и аз ще го възкреся в последния ден. Защото моята плът е истинската храна и моята кръв е истинското питие. Който се храни с моята плът и пие моята кръв, той пребъдва в мене и аз в него. Както живият Отец ме е пратил и аз живея чрез Отца, така и онзи, който се храни с мене, ще живее чрез мене. Този е хлябът, който слиза от небето. Онзи, който се храни с този хляб, ще живее до века, а не както бащите ви ядоха манна и измряха. И вижте, искам във връзка с това да ви дам едно свидетелство. Вчера много силно преживях във връзка с Господната вечеря. Когато разчупвахме хляба, за първи път ми се случва това. Просто в момента, в който късах парченцата хляб, все едно този хляб стана плът. И все едно започнах да късам тялото на Христос. И направо оживя това нещо в мен и аз почнах да плача, не знам защо плача. За първи път преживявам такова нещо. Започнах да сипвам виното в чашите и само слушам кап, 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 все едно кръвта на Исус капи по земята. И аз направо това ми оживя. И беше толкова силно преживях Господната вечеря. Толкова силно преживях това, което Исус е направил за нас. И в момента, в който разкъсвах тези парченца и Бог ми говореше, каза: аз се разчупих за всеки един от вас. Аз разчупих тялото си, за да може вие да сте цялостни. Разчупих се за вас, за да може вие да бъдете изцелени, възстановени. И толкова беше силно, ви казвам това нещо. И днеска през целия ден просто, мислите ми текат в тази насока и Бог продължава да съкрушава сърцето ми относно това, наистина да се замислим на кой Бог служим, че Бог наистина е реален. И вижте, по-надолу казва на учениците. И те, мнозина от учениците му, като чуха това, рекоха: тежко е това учение, кой може да го слуша? Но Исус, като знаеше в себе си, учениците му негодуват против това, рече: това ли ви съблазнява? Тогава какво ще кажете, ако видите човешкият син да възлиза там, където е бил преди? Духът е, който дава живот. Плътта нищо не ползва. Думите, които съм ви говорил, дух са и живот са. Но има някои от вас, които не вярват.
И вижте, той говори към вярващи хора, към нас. Това не става въпрос за невярващи отвън. Казва, има някой от вас, които не вярват. Ние, нали, има хора, които сме в църквата и пак не вярваме. Не вярваме, че Бог може да се намеси в живота ни. Не вярваме, че Господ не може да промени ситуацията, в която се намираме и си викаш, това ще е до края на живота ми. Защото Исус отначало знаеше кои са невярващите и кой е този, който щеше да го предаде. И каза, за това ви рекох, че никой не може да дойде при мене, ако не му е дадено от Отца. Поради това мнозина от учениците му отстъпиха и не ходиха вече с него. И рече на 12-те, да не искате и вие да си отидете. Симон Петър му отговори, Господи, при кого да отидем? Ти имаш думи на вечен живот и ние вярваме и знаем, че ти си помазаникът, син на живия Бог. Исус им отговори, не аз ли избрах вас, 12-те, и един от вас е дявол. Той говореше за Юда Симон Искариотски. Вижте, причината за отстъпничеството беше неверието в църквата. Охладняването охладняването, една от причините, това е неверието. И много пъти седим в църквата и не вярваме на Господ за ситуациите си. Но знаете ли, вчера Бог много ме разтърси живота и просто преживях Господ по нов начин, че Бог е наистина, Бог иска да съживи вярата ни. Иска да съживи вярата ни. И иска да сме радостни, да сме над обстоятелствата. Да не гледаме на това, което сме, да не гледаме на обстоятелствата, да вярваме в един Бог, който наистина има изход за ситуацията. И Той ще ни изведе, няма кой друг. Така че аз вярвам, че пастора има така слово, което да сподели от Бога, така че нека Бог да го благославя и да му дава правилните думи да освободи това, което Бог има. Халелуя. Халелуя. Мама изгубих някъде. Движение го няма. Номер 5. Номер 5. Пускай ли? Нищо не чува. Кога пуснато бе? Халелуя. Добре. Не пипай. Няма гъбичка. Много смущава. Сега се чува всичко и да дише наистина работа. Халелуя. Нека да се помолим. Боже, благодарим Ти за тази вечер, за Твоето присъствие, за помазанието Ти, за Словото Ти. Моля се сега това Слово да дойде в сърцата ни, Господи, да бъде това меч, който да разделя душа, дух, кости и мозък и да извади всичко наяве, Боже. За да може наистина да се покаяме, за да може наистина да дойде тая очистителна вода и да не измие, Господи, всичко, което Ти пречи Ти да не употребяваш за Твоя слава, защото за това си ни призвал и за това си ни избрал, Господи, да бъдем светлина в този свят, да пренасяме плод и да растеме, Боже, по всичко в Тебе, за да може един ден да видим лицето Ти. И аз вярвам, че този ден е много скоро. И ние Ти благодарим, че Ти ни показваш, Господи, неща. И Ти показваш, Господи, до какво се случва. Затова и апостол Павел казва, че духовните неща се говорят на духовни човеци. И аз се моля тази вечер да има тук, Господи, духовни човеци, за да може да разберат времената и да разберат Словото Ти. Затова се моля, благословени, святи души, даваме Ти пълен контрол. И се молим Ти, святи Божи души, да извършиш волята си тази вечер. Да даваме Ти се и благославяме свято Ти име. Амин. Значи, това, което върви в мене, миналия път говорихме за водното умиване и ще продължим малко в тази посока, защото Господ задълбочава неща.
И аз искам наистина да започнем да размишляваме Словото, за да може това Слово да наумлива и да може това Слово да направи да пораснем в познаването на Бога повече и повече, защото времената наистина са последни. И ние виждаме раздвижване не само в духовния свят, но и в физическия свят. Виждаме катаклизми, които се случват, виждаме много пророчества, които са говорени в Стария Завет, които сега се изпълняват. И аз не мога да остана безучастен на това и да не говоря на църквата неща, които Бог иска да се говорят, защото Той ще дойде в ден, казва, който не го очаквам. Ще дойде като крадец, когато е нощ. Обаче знаете ли какво разбрах днеска? Че има два вида нощ. Едната си е нощ, която си е нощ, обаче другата е, която няма слънце, както беше по времето на разпятието. За 3 часа. Така че не знаете каква нощ ще бъде. Дали ще е нощ, дали ще е посред обед, но пак ще е нощ. Искам наистина църквата да се отваря ушите, духовните, ако може да ги отвори. Защото Исус казва, който има уши да слуша, нека да слуша. И казва на учениците, вашите очи и вашите уши са блажени. Защото чувате и защото виждате. Слушайте, бънка сала на Бога. Ще чуят важни неща. Искам сега да отидем в едно слово и ще започнем с него. Продължаваме от миналия път. Словото е в Римляни. Книгата Римляни. Извинявайте. Ефесяни. Книгата Ефесяни, 5 глава. Така. Тук говори за Христос и църквата. Аз ще прочета и Ефесяни 5 от 23. Защото мъжът е глава на жената. Искам това да го гледаме за църквата. Той говори за църквата. Защото мъжът е глава на жената, както и Христос е глава на църквата, като само Той е спасител на тялото. Но както църквата се подчинява на Христос, така и жените нека се подчиняват във всичко на своите мъже. 25. Мъже, обичайте жените си, както и Христос възлюби църквата и предаде себе си за нея, за да я освети, 26 стих е ключов, за да я освети, след като я е очистил със водно умиване чрез Словото. Амин. Водно умиване и Словото. За да я представи на себе си църква, славна, безпетно, или бръчка, или друго такова нещо, но да бъде свята и непорочна. Църквата трябва да бъде славна, безпетно или бръчка, и друго такова нещо е да бъде свята и непорочна. Амин. Искам да вземем сега този стих, за да я освети, след като я е очистил с водно умиване чрез Словото. Амин. Книгата Йоан. Това ще е малко Библия. И ще говорим. Книгата Йоан. За да съм си вземал и Библията, защото да не прескачам. Йоан. Ако не знаете къде е след Лука, следва Йоан. Казвам го за тези, които не четат Библия. 3 глава, 5 стих. Говори за Никодим. Днескашната тема е, само ще ви кажа каква е темата. И вие може да ми се смеете. Обаче темата е новорождение. Кажи новорождение. Ще ви кажа, че църквата в своята си, как да кажа, колективизация, ако мога да кажа колективно, в голям формат, може би 40% са неновородени християни. Когато не мога да ги нарече, че са християни. Как е, брат? Ма ние ходим от 20 години на църква и се новородени. Ама как така? Ами така. Като те гледам делата и като те гледам как се отнасяш, нали, и какво правиш, и дали си посветен на Бога или не си,
Значи не си новороден. Един новороден човек днес се размишлява върху това слово. Вчера нали тях споделили малко, обаче дойдоха хора от друго място, не ги познаваме, за първи път ги виждам. И ще ви кажа новородени хора какво представляват. Говорят неща, които ги знаем до болка, обаче с такова отношение, че предигнаха нас. Ще ме налитнеме. Не, че не ги знаем, нещата си ги знаем. Обаче много е важно как говорят хората и въпреки че не са някакви служители известни големи. И как се молят за болни. И хвалението. Тогава за 5 минути сгубиха и тази лед го гледат. Докато ги гледат само да кажат 3 думи и бяха загубили всичко и бяха почнали да пеят. И направо викам, Господи, това са новородени хора. Вижте, новородените хора отвътре им гори за Бога. Новородените хора тичат за Бога, по себе си го знам. Новородените хора не може да ги спре нищо да става въпрос за Господ. О, ма имам работа. Като имаш работа, не си новороден, така ли? Ами да. Защото на първо място, кога е твоя живот, трябва да си оправим приоритетите. Разбирате ли? Защото много скоро идва. Много скоро. И ако ние сме не новородени, значи, вижте, новорождението е промяна на твоето мислене, съживителният дух, Святи Дух, идва вътре в тебе, той съживява твоя дух и ти не можеш да останеш пасивен. Когато става въпрос за Божите работи. Когато става въпрос за Господ, ти не можеш да си пасивен. Разбираш ли? О, да, ами той да, има и ми шида. Или пък, примерно, те ще свършат тази работа, или пък аз имам други ангажименти, ще те не са Словото. Словото е това, което ще наумива, Словото на го ражда. Нали? Словото е Исус. Святия Дух оживотворява Исус вътре в нас и той да го ражда. Ама какви си нови учения? Не, това са истинските учения. Това е учението на Библията. Това е Божието Слово. Не можеш ти да бъдеш новороден без Исус и без Святия Дух. Ако те не дойдат и не правят обиталище от тебе. И вижте, много хора си мислят, че като са чели Библията един път са новородени. Или като ги е посетил Святия Дух и са новородени. Новороденият човек, казах пак, той не спира да върши и да се покланя на Господа, да служи на Бога във всяко едно отношение. Дали ще е тук, дали ще е на работата, дали ще е вънка, няма значение къде е. Той вече не е свой си. Кажи, аз не съм свой си. Ти си купен, брато и сестро, с цена, за тебе е платена много скъпа цена. И затова Исус ще дойде да се преведе тия, за които е платил. Обаче днес чух за един печат, не всички мислят, че е Святия Дух, обаче не е Святия Дух. Само. Който ви направи впечатление. Първата буква от еврит. Много интересно ми стана. Ние си мислиме, той нали, Святия Дух, ние сме кръстени, имаме говорим езици и край точка, запечатани сме. Запечатан си, когато речи нас на Святия Дух. Това новорождение да започнеш да растеш в него. Да започнеш да го живееш. Не само аз съм новороден, аз съм спасен. Тъй ли? Какво казва тук сега на Никодим? Вижте. Казахме Йоан 3:5, обаче го прочета малко отгоре. Нали? Знаем за Никодим. Исус в отговор ми рече, истина, два пъти истина, истина ти казвам, ако не се роди някой отгоре или отново, поради това, че сме мъртви в духа, заради Адам, трябваше да имаме нужда от ново рождение или отново раждане. Така, отгоре не може да види Божието царство. Никой му каза, как може стар човек да се роди? Може ли втори път да влезе в утробата на майка си и да се роди? Исус отговори, истина ти казвам, ако не се роди някой, много добре слушайте сега, от вода и дух. Вода, казваме, че прообраз на Словото, от Словото и от духа на Словото. Ако не се родиш, няма да видиш царството. Един новороден човек, който е роден от дух и от вода, не се спира пред нищо да служи на Господа, той е посветен, той е умрял за себе си. И вижте, не живеят живите вече за себе си, каза Павел, но да живеят за това, който за тях е умрял. Църквата е пълна с хора, днеска ма боли кръста,
О, утре ма боли кръка. О, моля се, помоли се за мен. Не съм поделил хора с никой. Има хора, които трябва наистина да са помолени за тях. Обаче, това ли е най-важното? Това ли е основното, за което Исус дойде? Основното, за което дойде, братя и сестри, да новороди с цел да бъдем заедно с Него през вечността. А начинът ни на живот на земята трябва да отразява Него. Разбирате ли? Защото в Откровение казва, който върши дела чисти като моите, той ще наследи всички тези обещания. Който върши дела чисти като моите. Какви бяха на Исус делата? Можем да ги видим. Това прави един новороден. Това прави. И вижте, днеска бях много докосан до Словото, от 2 дена и от вчера също, и виждам Святия, че ме води в много голяма сериозност. Трябва да спрем да си играем игрички, да спрем да си правим църквянски работи, нали? Днеска съм на църква, утре ще дойда, днеска няма да дойда. Както искаш, ще си носи отговорност, имаш свободна воля, Господ ти е дал. Никой не може да върже тук, нито пък където и да е. Обаче всеки сам ще отговаря за себе си. Така, истина ти казвам, ако не се роди някой от вода и дух, не може да влезе в Божието царство. Роденото от плътта е плът, и апостол Павел казва, че плът и кръв няма да наследят царство. Нали? Роденото от плътта е плът, роденото от духа е дух. Не дей се чудите, че рекох, трябва да се родите отгоре. Вятър на духа, на където си иска, или където си ще. Чуваш шума му, обаче не знаеш откъде иде и къде отива. Така е с всеки, който се е родил от духа. Защо казва това Исус? Някой има ли с представа? Защо го казва? Вятър на духа, на където иска. И отива на където си иска. Така е с този, който е роден от духа. Защо? Искам да ти кажа, защото не си свой си. Защото Исус ти казва, иди там и ти отиваш. Затова Исус казва на Петър, до сега се водеше сам. Ама от сега нататък някой друг ще води. Където не искаш. Няма да питам колко хора искат да вършите Божията работа. Защото неговото време е леко. Не е като времето на този свят. Всички сме времена натварени и затова Исус каза, елате всички, които сте отрудени и обременени, аз ще го успокоя, нали? Да. Защото неговото иго е леко. Защото няма да го носи сам. Докато времето на този свят го носи сам. То се е върху твоята глава. И колкото повече се обременяваш, толкова повече става тежко и тежко и тежко. И сега Исус казва, ела сега, ако ти си новороден, ти ще знаеш. Ще идиш, ще ги сложиш пред нозете на Исус и като излезеш от молитвената стая, ще го оставиш там, няма да си ги вземеш обратно с теб. Ще ги оставиш в нозете на Господа. И ще кажеш, ето му. Изпрати мене днес. Пяхме една песен преди малко. Хубаво е пеем, ма трябва да стане начин на живот. Защото ако ти като кажеш, изпрати мене, и като ти кажеш, иди, еди, къде си кажеш, днеска не мога, оправим тогава. Значи не си новороден. Аз говоря езици. Те всички говорят. И дявол и той говори езици. Честно ли не, да? И то много. В 15 глава, същото Йоан, 15 глава. Какво казва? Вие сте вече чисти чрез учението, което ви говорих. И говори за учениците обаче. Не говори за всички в църква. Говори за учениците. Амин. Пребъдвайте в мене и аз във вас. Както пръчката не може да даде плод от само себе си, ако не остане на лозата, така и вие не можете, ако не пребъдете в мене. Как разбираме в един ученик, че Исус пребъдва в него? Тиче.
Алелуя. Тича за Господа. Тича в Господа. Тича в Господа. Амин. Тича в Господа. Посява се за Господа. Посява се за брата и сестра. Посява се. Умира за себе си. И вижте, Словото е това, което изчиства и те умива. Глава 17 стих. Това го говорихме миналия път. Като основа. Освети ги чрез истина. Твоето слово е истина. Исус е истината. Исус е вратата, да. Исус е пътя, истината и живота. Исус, ако ние му дадем шанс вътре в нас да си върши своите си дела, ние ще се новородиме наистина. Защото един дороден човек не гледа на този свят. Както каза апостол Павел, казва: мислете за горното, не за земно. Защото умряхте и живота е скрит с Христос в Бога. Мислете за... Колко обаче мислят за горното? В неделя мислим, да. В неделя мислиме за горното. А през другото време за помислим. Ще ви кажа след малко. Всичко го пише в тази хубава книга. 1 Петрово. Първо Петрово. Алелуя. Тук говори за това водно умиване чрез Словото. Където почнахме с него. Апостол Петър. Казваме, че Исус иска, или по-точно това, което говориш в Ефесяни, я очисти с водно умиване, за да я представи на себе си църква. Вижте, на себе си. Ние всички викаме, че сме невяста. Нали? Ама невястата какво прави? Покорява се на младоженеца. Покорява се на младоженеца. Никой не харесва бунт. Това беше, бунта беше основата на падението на дявола. Гордост, което ражда бунт. И Исус ще дойде ли за таковата? Не. Невяста. Не. Чай сега да се оправя Господи. Чай сега да се проработим. И той няма да чака. Първо Петро 3:21. И тук говори от 20 проща. Тук говори за духовете, които са в тъмница, на които Исус проповядва, които едно време бяха непокорни. Говорим за бунта преди малко. Когато Божието дълго търпение ги чакаше в Ноевите дни, докато се правеше ковчега, в който малцина, т.е. 8 души се избавиха чрез вода, която в образа на кръщението и сега ви спасява. Не измиването на плътската нечистота, а свидетелството към Бога на чистата съвест чрез възкресението на Исуса Христа от мъртвите. Чрез възкресението на Исуса Христа от мъртвите. Не измиването на тази плътска нечистота, когато говори за Ной, а говори, че тая вода, която е Словото, разбирате ли? Сега в кръщението, във вода, е това, което измива вътрешно. И той говори за Словото, има символ в това. Разбирате ли? Затова ние хубаво вземем водно кръщение с цел умиране на плътта, обаче вижте, това е преобраз на Словото, което те измива вътрешно. И затова говори Петър. То те измива отвътре, защото Словото те измива отвътре. Няма как те измива отвънка. Затова казва, че тя водата е преобраз, а това Слово, което те измива отвътре. Амин? Амин. И вижте, 1 Йоан 5-6. Сега малко стихове ще ви дам. Нали? Има още няколко неща, които ще говорим. Но аз сега искам да ви дам стиховете. 1 Йоан. Пета глава.
Сега, много е важно да разберем 5 глава. Ще прочета от 1 стих, ключовия 6. Всеки, който вярва, че Исус е помазаникът, е роден от Бога. Сега, всеки, който вярва, че Исус е помазаникът, е роден от Бога. Виждаме сега тук, в образа на новорождението, нали, че Словото, заедно с вярата, та прави да си новороден. Или в смисъл, Святия Дух, който озвучава това Слово вътре в тебе, нали? И ти вярваш, че Исус е Божий. Вчера двама се спасиха едно семейство, става на Господа. Младо. Нали? И точно това ги говорих в тази молитва. Отричам се от дявола, приемам Исус, вярвам, че Той е Спасител. Господи, прости ми греховете, аз съм грешник. Ела е стани Господ на живота. Тогава, не само въз основа на изповед, това е изповед на вяра трябва да бъде. Ако е само някой изповед, защото пастора ти е казал, няма новорождение. Разбирате ли? Затова много хора в църквите са не новорождени. Те са казали някакво молитва от душата тук, харесва им тяската хвалението, радват се, нали? Особено някакъв надъхан проповедник, като вземе да говори огнен, и те стават огнени, и излизат от тази врата, на първия срещат му да му кажат и до там пак до другата неделя. За Исус, нали? Що с толкова огнен, ами защото чух за Исус, нали? Се радвам и тук скачаме, пеем, обаче само в църквата. Като вземем вънка сме, ала-бала. Така ли трябва да е? Това ли е новорождението? Новорождение човек говори истината, показва истината и огъня вътре в него, нали? Запалва и другия, без да знае откъде му идва. Защото това е вътре, роденият е дух. Святият дух е там. И той почва да запалва и други, както вчера. Това един брат говореше много добре, обаче после го видях как се моли. Не само на приказки. Почна да се моли, чак се тресеше на мен. А гоним демони. Вижте, това е новорождението. И свидетелството му вика, бях алкохолик. И стрезнах за 5 минути, къде брата му закара в църквата, пиян. И вика, докато се говорихме, вика за Господа и всичко изчезва. И от тогава съм в църквата и служа на Бога. Това е новорождение. Промяна на мисленето. Въобще не мисли, че повече за този свят. И викам, Господи, ние какво правим? Имаме си битовизми. Фанали сме се за тях. И знаете ли, Исус като дойде ангел да слага печати, дали ще намери. Отворени и готови. Защото ангела на Господа ще дойде и ще трябва да сложи печати. Така пише в Откровение. Не бърза и казва, докато не мине ангел да сложи печат на неговите слуги. Ама той ще сложи на тези готовите. Халелуя. Така. Амин. Да бъде. Халелуя. 5-6 казваме, нали? Прочетат отгоре. Всеки, който вярва, че Исус е помазаник, е роден от Бога. Всеки, който люби онзи, който е родил, люби и родения от него. С две думи, този, който обича родителя, обича и родения от него. Сега, какво можем да познаем също още, че човека е новороден? Да. Колкото и да не го харесваш, брата и сестра, трябва да го обичаш. Ама не трябва. Значи любовта ти трябва да прелива. Да прелива, без да гледаш на външното. Защото който гледа на лице прави грях, се осъжда от закона. Вижте, любовта е тая, която не е само да викаме обичамата, обаче и да покажеш. Сега друг е въпросът. В тази църква няма любов, ви само подминават. Ами, не сте центъра на Вселената. Само цели да показват любов, па другите кой ще ги правим? Да не си само ти. Нали? Има и други хора. Трябва да се обърнем внимание. Някои хора смисля, че те са центъра и само на тях трябва да се покажа любов и като не им покажеш един път и вече ти си край и точка и тук няма любов и аз съм другари, ме любовя. Като искаш тук, като ти е другари. Църкви ли няма? Ама колко е новорожден, това е друга страна на въпроса, по това се познава плодът, по плода се познава. Така. Който е родил, люби и роденият от него. По
това познаваме, че любим Божиите чеда. Когато любиме Бога и изпълняваме Неговите заповеди, защото тази е Божията любов, да пазим Неговите заповеди. А заповедите му не са тежки. Защото всичко, което е родено от Бога, побеждава света. И като кажем света, почваме да си мислим за някакви идолчета. Не всеки битови за света, за който са фанове. О, днеска и това трябва да свърши. О, чакай се, това трябва да свърши. Оле, и утре от трябва да свърши. И третото, и петото, и станало време за служба телета няма. О, ми става служба, така. Ето, сега не гледа. Много работа е, много работа е. Много работа е. И аз имам работа. Ама съм тука. И вчера пак бях на работа, и пак бях другаде. Не си само ти. Всички са ангажирани. Когато умрял си за тия битовизми, те трябва да са на второ, на трето, на пето място. На първо трябва да е Господа. Огъня трябва да те изгаря отвътре, да не мога да седиш, защото днеска имаш служение. Не е моето служение, твоето служение. И вижте, ето го записна на периоди. Всичко, което е природено от Бога, казва, ако си новороден, с две думи, побеждаваш този свят. И тази е победата, която е победила света. Нашата вяра. Така. Сега чета на това с по-големите букви, ама съм се отбелязал стиховете тук и. Който побеждава света? Кой побеждава света? 5 стих. Ако не този, който вярва, че Исус е Божия Син. Това е Исус Христос, който е дошъл как? Чрез вода и кръв. Водата е? Словото. Кръвта е? Хайде? Кой е кръвта? Образ. Мазаха там с чемишири. Горе. Вода и кръв. В Евреи също го говори. Там казва три са, които са съгласни. Духа, водата и кръвта. Виждаме ли за какво става въпрос? В едно новорождение е духа, водата и кръвта. Трябва да съм в съгласие. Едно да ми е както трябва, не си новороден. Не само казва чрез водата, не само чрез словото, но и чрез кръвта. Неговата кръв са проля на головата. Неговата кръв е жертва. Така. И духа е, който свидетелства, понеже казва духът е истина. Защото три са, които са свидетелстват, където и как сега при малко. И в Евреи ще го казва. Духът, водата и кръвта. И тези три са съгласни. Ако приемаме свидетелството на човеците, свидетелството на Бога е по-важно, защото това е Божието свидетелство, с което Бог свидетелства за Сина си. Който вярва в Божия Син, има такова свидетелство в себе си. Който не вярва в Бога, направо го е лъжец, защото не е повярвал в свидетелството, с което Бог е свидетелство за Сина си. Нали? И сега едно много интересно слово, искам да прочем в книгата Тит. В книгата Тит. Трета глава. Аз съм насловно, че викам, какво чета тук, бе? Книгата Тит, трета глава. Така. Петия основен, ще четем от 4. Но когато се яви благостта на Бога, нашия Спасител и Неговата любов към човеците, Той ни спаси не поради праведните дела, които ние бяхме сторили, а по своята милост, чрез окъпването, т.е. новорождението и обновяването на Святия Дух, който
6 стих. Когато изля обилно върху нас, чрез Исуса Христа, нашия Спасител, и оправдани чрез Неговата благодат, да станем според надеждата наследници на вечния живот. Вярно е това слово. Така, Той ни спаси не поради праведните дела, които ние бяхме сторили, а по своята милост чрез окъпването, т.е. ново рождението. Словото, кръвта и Святия Дух идват в тебе. Те трябва да са в съгласие, за да бъдеш ти новороден християнин. Амин. Не може по друг начин. О, кръстих съм Святия Дух. Точка. Или пък кръстих съм във вода. Ти кръстен си брат във вода. Ти какво разбираш под кръщение във вода? Ето тук го казва кое. О, да потапям и се кръскам за вода. Добре, това е част от цялата работа. Ама не е цялата работа. Цялата работа е твоето новорождение чрез духа. Словото е водното умиване вътре в тебе. На това вътрешен човек. Амин. Евреи. Това е следващото. 9. 14. Ще чета от 11. Точно за кръвта. Но понеже Христос дойде като първосвещеник на бъдещите добрини, Той влезе през по-голямата и по-съвършена скиния, не с ръка направена, т.е. не от настоящото творение. И не с кръвта на козлителци, но със собствената си кръв. Влезе веднъж завинаги в светилището и придоби за нас вечно изкупление. Защото, ако кръвта от козли и от телци и пепелта от телица, с които се поръсваха осквернените, освещава за очистването на тялото, то колко повече кръвта на Христа, който чрез вечния дух принесе себе си, без недостатък на Бога, ще очисти съвестта ви от мъртви дела, за да служите на живия Бог. Целта на кръвта е да очисти твоята съвест. Поради мъртвите дела, които си живял преди да приемеш Исус. Кръвта и Словото, заедно с Святия Дух, или водата, и Словото, правят тази работа. Вътре в нас. Амин. Тогава си новороден. Не е изповедта на една молитва да прави новороден. Не е полагането във водния гроб само да прави новороден. А тия три неща вътре в тебе, заедно действащи, да променят, трансформират вътрешния ти човек. С две думи се променя твоя характер. Така, сега няма да говорим на кой колко е променен характера, всеки се знае. Какъв е бил, какъв е станал, какъв е повярвал, нали? И какво се е случило в живота му, нали? За тия години, които е в църква. Всеки си прави сметката или всеки си прави нещата. Един ден казва Господ, че дойде и ще изяви всичко пред всеки. Нали? Ще го гледаме като на филм. И тогава ще си даваме от сметка, да отчета. И всичко тук не е за нещо, за някакъв факт. Тук става въпрос за награди. Кажи награди. Някой ще има повече награди, други има да няма никакви награди, но всеки ще получи според своето действие, казва Павел. Със своето работене. Халелуя. А ти, коли си новороден, казва плът и кръв няма наслед царство. Затова трябва да се родиш от вода и дух. Абе да бе, ще видим един ден. Той ще ти покаже. Амин. Те всички изповядват така. И това няма лошо да изповядваш. Ама нали делата говорят друго. Това трябва да гледаме. С очите на вярата. Амин. Знаете ли? Един такъв пример. Мога да дам. Може би за себе си ще го дам. Не искам да говоря за никой, за мен си ще говоря. Има неща в моя живот, които много години аз се боря с тях. И както апостол Павел един ден получих един такъв отговор, доволната е моята благодат, нали? Обаче Господ казва, виж, ти трябва да вземеш решението. Ами аз го вземам, Господи, ето. Ами що си го вземаш обратно пак? Какво ми даваш? Защо? И онен ден говорихме тук, че Господ ще да направи да намразим някоя работа. Амин.
И моята жена свидетелстваше за някои неща, които вече не мога да прави. Уж, слава на Бога. И вижте, когато се молиме и вярваме и казваме, че Словото не освобождава, нали? И Словото не изцелява, и фактически Словото, което е рема и което става на тебе откровение в тебе, тогава това те освобождава. И когато Бог е дава Слово и става рема в нейния живот, те освобождава. Така работи. Не само, нали, като вчера братята, давай и вика ми на моята жена, вика ми. Минахме по този път. Слава на Господа, вика и там на тези хора. Молят се много хубаво това, нали? Изцеляват се хората, падат, стават и Святия Дух, нали, работи си. И това е, че нивата почват да стават различни. Нали? Виждаш неща, които ти си бил преди и сега кажеш, Господи, наистина това е хубаво, то се работи. За тях, защото вярата им работи това. Нали? Ние вече сме в едно някакво такова, не че сме повече, напротив. Колкото повече порастваш в Бога, толкова по-трябва да се смиряваш. Нали? И аз им дава те да се движат там, моята жена е свидетел. Просто те даже ме поканяха, викам, действайте, ние ще гледаме. И просто видях така, насърчих се много, викам, Господи, наистина тия хора имат глад за Бога и са истински. Няма това. И това е нещо, което запали и нас, нали? И запалва, като видим такива ревностни хора, огнени за Бога. И хвалят Господа. Сега не знам колко са последни, защото нямам се, не за първи път ги виждам, нали? Обаче, като им гледам действията, виждам, че са новородени хора. Това е много важно, да ти кажа честно, почнах да ревнувам и казах на Господа, абе искам както бях преди да ме направиш. Нали? Сега с тия много работа и много неща и уморени сме се. Ние всички сме уморени. Какво да правим? Живеем в плът. Тя се уморява. Винаги ще реве тази плът. Винаги ще пречи да идиш да свършиш Божията работа. Защото все е нещо. Все имах и нещо. Тук болешки, там не знам какво. Господ е тоя, който те освобождава, ако ти искаш да тичаш на неговото, ако искаш ти на неговото ниво да тичаш, той ще направи нещата да тичаш. Това е. А говорим за новорождението. Пъти го искаш го приема, го искаш не. Това си е твоя лична работа. Ама аз гледам, както Исус каза, по плода се познава дървото. Гледам плодовете. На един новороден човек се виждат. Вчера ги видях наяве. Така че вижте, много скоро ще се случват катаклизми. Катаклизми няма да стане. Има пророчества, които се изпълняват, така че няма да наобнемат. Обаче тия, които са негови казват, той ще си има грижата за тях. Там ще са види новорождението на всеки. И аз и за мене си го говоря това. Защото съм взел решение за себе си, какво ще правя по-нататък. Нали, искам наистина да живея така, както Бог иска да живея. Амин. Не само да говорим тук, защото нашата отговорност е много по-голяма. Тук заставаме. И ги говорим на вас тези работи. Който повече се дава, повече се дава. Да. Казах Евреи 9, нали? Казваме го това Евреи 9, 16. Сега отиваме в 10. Десета глава, основен стих 22, ще прочетем от 19. И тъй, брати, като имаме чрез кръвта на Исус дързост да влезем в светилището, имаме чрез кръвта. Казва, че кръвта на Исус свидетелства повече от Авел. Вика. Авелът кръв вика от земята, обаче на Исус свидетелства повече. Важи, да думи, айде така да го кажа. Повече от Авелот. Авелота беше проляна от брат. А Исусовата беше проляна за целия свят, за нас. Така че казва, кръвта на Исус дързост да влезем в светилището, по новия и живия път, който Той е открил за нас през завесата, т.е. плътта си. И като имаме велик свещеник над Божия дом, нека пристъпваме с искрено сърце, с пълна вяра, с сърца очистени чрез поръсване от лукава съвест
и с тяло измито в чиста вода, нека държим непоколебимо надеждата, която изповядваме, защото е верен онзи, който се е обещал. С две думи. Нека пристъпваме с искрено сърце, с пълна вяра, с сърца очистени чрез пръсване от лукава съвест. Казахме одеве, че това е очистване вътрешно. Сърца очистени от лукава съвест чрез кое? Кое на очиства? Пръсването обаче с какво? Тук не пише. Да. Пръсване от лукава съвест и тяло измито в чиста вода. Измито в чиста вода. Петър казва, че нали, тук не става въпрос за измиване външно, става въпрос за измиване вътрешно. Като показва. И нека се грижим един за друг, за да се поощряваме към любов и добри дела, като ни представим да събираме заедно, както някои имат обичай, а обещавайте се един друг и толкова повече, колкото виждаме, че денят наближава е много близо. Ама толкова близо, че не може да представите. Какво трябва да правим? Да се събираме. Амин. Да се поощряваме и да се събираме. Обещаваме. В добри дела. Да се поощряваме към любов и добри дела. Да се грижим един за друг. Така. Да се обичаме. Така че да се поощряваме. Алелуя. Много хубаво. Хубаво е написано. Не, това е супер. Сега трябва да почнем да го практикуваме. Амин. Нали? Така. Така. Марка 4. Четвърта глава. Ще прочетем, тук говори за почвите, 17 стих. Каза Божия, че по плода се познава. Дървото. Ние сме дървета, посадени при потоци води. Чието виец не поява. Нали? Сега водите течат към всеки един от нас. Колко обаче пият, колко се напиват, колко преливат, всеки според, нали? Това, което приемат. Дали въобще приемат. Така, 16 стих. Също посякото на скалиците места са тези, които като чуят Словото веднага с радост го приемат. Амин. Супер. За какво победаше пастора? Супер. С радост го приемат. Да, супер, докато излезем отвънка. И като излезем отвънка, следва 17 стих. Който казва, нямат обаче корен в себе си, ама са превременни. После като настане напас или гонение, поради кое? Поради тях ли? Поради Словото, което Господ ти е дал за твоя живот. Получаваш пророческо Слово и си надъхан. И идва ситуацията и спреш да вярваш на Словото. Това беше за... я стане, я не. Виж какво ми се случва. Знаете ли колко пъти говори Господ Слово, минава се един месец и към какво става сега? Господи, Словото, като го даде днеска, не значи, че като дадеш отвънка, ще се случи. Трябва да се полива. Да се полива във вътрешната стая, поливане, амин, със Слово, поливане, с молитва. Как расте? Алелуя, никой не знае. Не знае. Да. Ама ще изгоре времето, ама не искаме да пораснем днеска за утре, ама не става, няма готов момент. Сега вече какво ли са измислили? От днеска за утре стават краставици, домати, толчеви, хубави, червени и каземи да ще присъди. Ама това е фалшиво. Видали? Такива. Алелуя. Лъжи. Така. Нямат обаче корен в себе си, превременни са, после като настане напас или гонение заради Словото, веднага се съблазнява. Така. Посякото между тръните са други. Те са онези, които са слушали Словото. И да слушат всички. За какво говори пастора? За новорождение. Амин. Слушат Словото. Ама светските грижи, приманката на богатството, пожеланията за други работи, като влязат, заглушава Словото и то става безплодно. Първото, което е светските грижи и приманката на богатството. Добре, отмахваме приманката на богатството, обаче светските грижи. Битовизмите, дето ти казах преди малко. Господ ти дава Слово, какво да правим?
Господ ти дава слово, Заповедта. което идва директно от Бога. За твоята ситуация, повтарям го. И ти викаш, супер, алелуя. Обаче светските грижи. Моя проблем. Моите грижи. Пастора не знае за мен. Той не ми знае проблема, сега тръгна да ми приказва тук. Пастора и той е в път и кръв. И той си има негови си проблеми. Да няма. Благославяме. Да не бъдем. Докато си на тази земя ще имаме. Не го казвам, не съм лош пророк, това е истината. Вярно е. Обаче как ги минаваме е вярно. Да, ми е вярно. Това иска да кажа тук. Примамката на богатството, светските грижи, каза Исус, сядате сега всяка грижа. Апостол Павел, възложете на него. Петър ли беше или Павел, да го объркам. Защото той се грижи за вас. Всяка грижа възложете на него. Не казва, вземете се да се носите ви. Новороденият човек дава грижите си на него. Не новороденият си ги носи сам. Това е. Много е лесно да го разпознаеш. Като почнеш да ги видиш огрижени физиономии, обаче са християни, с табелка. И грижите си ги носят с тях си. И не ги дават на Исус, защото казва всяка ваша грижа да сложите на него. Защото той се грижи за вас. Значи не вярваш, че Бог може да се погрижи за тебе. Не вярваш. Неверие, да. Такива са тия, светските грижи. Примамката на главата, пожеланията за други работи. Помните ли, господарите си прати едни слуги да канят хора на сватба? Да. Кой казва, сега имам Имам да мозя, имам да сватба ще правим, къща купихме, не знам какво направихме, третото, петото, кола имам. шестото. И он казва, какво казва господа, ми не са достойни. Сега иди да събереш по улиците, каквото намериш. И това са преобраз на нас, езичници. Иди да ги събереш, всички дето. Виждаме ли колко е важно? Един новороден човек не го интересуват светските битовизми. Защото не гледа на земното, а на небесното. Това е номер едно. Тичаш казва на попрището, което Бог ти е дал. Тичаш на Господа, на призива от Бог, как беше точно. Да. Тичаш по този път и не се обръщаш назад. Исус каза, който е се хванал за работа и гледа назаден, не е борен за царството. Който е сложил ръка на работа, означава сложил ли се ръка на Господа, на Словото. Казва ли му се да, значи няма назад. Няма назад. Сещам се за жената на лица обърна назад. На Лот. Да, стълб от сол. Много хора стават на стълба от сол, Да не бъде. защото гледат назад. Ма ти знаеш, през миналата година какво беше? Какво преживях аз? Минало е. Ами да, ама се обръщаме назад. Няма да гледаш, много говориш още. Преди 15 години, преди 15 минути, какво е било, няма значение. Да. Гледаш напред. Предстоящо поприще, което Бог те е сложил. Господ иска хора, които са умрели за този свят. Умрели за този свят. Святи души, благодарим ти. А по святото 20 на добрата земя са тия, които слушат Словото, приемат го и дават плод. Приемат го и дават плод. Амин. Халелуя. Така. Римляни четат ли ви? Не, римляни не сме. Само да видя точно кои стихове бяха. Съм си ги отбелязал.
7 глава. Малко е... Ще го споделим. Не точно в този контекст, но има малко неща, които така Святия Дух, като четах 7 глава и там ми ги свърза с това, което сега споделям. Тук апостол Павел казва, горки аз човек, който ще ме избави. Това е 3 глава. И тук в 7 го има накрая, но искам да прочета какво става въпрос. Тук говори за греха, нали, и за битката между духа и плътта. Нали, и понеже ние говорим за новорождение, искам малко да покарам от това да видим. Той за коя война става въпрос, нали, в самия него. И той не е само в него, то става и в нас. Ако наистина истински новорожден човек, винаги има тази война вътре в себе си. Нали. Плътското винаги иска да вземе надмощие над духовното и тук е най-голямата война. Нали. И затова казва, че вие, като гледам, не сте духовни плътски, бе, като има между вас разпри, раздори, разцепления, къвги, то такъв, он е по-най, третия, не знам какъв, нали, и гледаме тия работи на външно, така вие гледате на външното. Ако сте новогледни, няма да го гледате това. И няма да постъпвате по този начин. И така, тук говори за закона на плътта и закона на духа. И аз искам така малко само да загатнем и може би няма повече да вземам време. Така. Тук вижте какво казва от начало, че прочитава. 7. И тук говори или не знаете, братя, че говоря, защото говоря на човеци, които знаят какво е закона. Че закона владее на човека само докато той е жив. И тук дава, нали, между мъжа и жената. Казва, защото мъжената жена е вързана чрез закона за мъжа, докато той е жив. Но когато мъжът ти умре, тя се освобождава от закона на мъжа. Нали? И така, ако докато е жив мъжът, тя се омъжи за друг мъж, става прелюбодейка. Обаче, ако умре мъжът ти, свободна е от този закон и не става прелюбодейка, ако се омъжи за друг мъж. Така, братя мои, вие умряхте. И сега искам да го видим това, нали, в духовно, той го казва. Умряхте спрямо закона чрез Христовото тяло, за да се свържете с друг, т.е. с възкръсналия от мъртвите. С закона умръш. По път. Разбирате ли? За да се свържеш чрез възкръсналия от мъртвите. Демек, благодатът сте спасени чрез вяра, не от самите вас, това е дар от Бога. Тук има едно малко дълбочина. Вие умряхте спрямо закона чрез Христовото тяло. Исус умря на кръста, нали? За закона умряхме. За да се съединиме с този възкръсналия Христос. Така че един новороден човек няма вече какво да преплаваш на кръста там. Не живееш по този закон. Той вече е умря мъртъв за тебе. Новорождение човек казва. Че се съединяваш вече с възкръсналия. Амин. Това, който е възкръсналия Христос. И вече не живееш по закон, живееш по благодатта. Вече новороденият човек живее по благодат, чрез вяра. Амин. Да. За да принасяме плод на Бога. Иначе не можеш да принасяш плод. По закона няма как да стане. Там не можеш, бе. Няма как да възкръснеш по друг начин. Чрез възкресението е само ако си новороден. Тогава има възкресение. Защото казва, когато бяхте плътски 5 стих, греховните страсти, които се възбуждаха чрез закона, вижте, закона казва, че познаваме греха само. Тия греховни страсти действат, когато има закон. Нали? Казва, те се възбуждаха чрез закона. Действаха в нашите тела, за да пренасяме плод, който докарва смърт. Така ли? 6. Но сега, като умряхме спрямо това, което ни държеше,
освободихме се от закона, така че ние служиме вече по нов дух, а не по старата буква. Това надържеше. Държеше на закона на смъртта, когато живееме по плът. Затова апостол Павел казва, вие сте ли плътски, бе? Вие сте плътски, да правите такива разни. Даже казва в Коринтяните, до там сте стигнали, че един се качил на вашето селево. И вие ще го търпите в църквата. Толкова път. Тогава казва по-седми стих, да кажем ли, че закон е грях, да ни бъде. Обаче напротив, не бих познал греха, освен чрез закона, защото не бих познал, че пожеланието е грях, а по закона не беше казал ни пожелавай. Обаче греха, но понеже грехът се възползва от заповедта, произведе в мене всяко пожелание, защото без закон греха е мъртъв, ако няма закон. Така. И аз някога бях жив без закон. Обаче като дойде заповедта, грехът оживя, а пък аз умрях. И това трябва да е отношението на един новороден християнин. Бях жив без закон. Обаче като дойде заповедта, греха оживя и аз умирам. Умирам за закона. Умирам за греха. Амин. Аз умрях, казвам. И сега, намерих това, че самата заповед, която беше дадена да ми докарва живот, ми докарва смърт. Лошо ли е това? Казва, грехът обаче се възползва от възможността, че заповедта да ме измами и ме умъртви чрез нея. Така че закона е свят и заповедта свята правна добра. Това ли, което е добро, тогава това ли, което е добро, стана смърт за мен, да не бъде. Греха, за да се покаже, че е грях, ми причини смърт. Чрез това добро нещо. Така че чрез заповедта грехът да стане много по-греховен. Защото знаем, че законът е духовен, а пък аз съм от път, продаден под греха. Затова не може този закон, нали, който е духовен, който си от път, да извърши неща, без да бъдеш новороден. Разбираме ли? Затова казва, защото не знае какво правя, понеже не върша това, което искам, а това, което мразя, не го върша. Затова казва ми Одеве, че докато Господ, както говореше в Стария Завет, където четахме миналия път, не ли те докара да намразиш това, което ти пречи, да го намразиш. Казва, тия мерзости, които вие вършите, аз ще го накарам да ги мразя. Амин. Въобще да ви станат отвратителни. Това е нещото, което трябва Господ да извърши вътре в нас. И за да може ние наистина да имаме това новорождение, да го преживяваме. Амин. Амин. Казвам, защото не знае какво правя, понеже не върша това, което искам, но това, което мразя. И казва, обаче ако върша това, което не искам, съгласен съм с закона, че е добър. Що? Защото ти искаш да вършиш добри дела, обаче той те кара да вършиш някога. Казва, има такава приказка, има такава поговорка, бе, нали? Че е забраненото. Да, е слабо. Нали, се... Щом е забранено, значи е хубаво. Така и дявол излъга Ева. О, никак няма да ти станеш като Бога, тя е като Бога, обаче ти ще станеш, поедеш. Никак няма да умреш. Никак няма да умреш. О, питай от това, бе. Абе, закона е. Остам този закон само. Ти да виж, че е хубаво. И знаете ли колко хора живеем по този начин? Ама иначе са пишем, че сме новорождени. По този начин живеем. Някакви закони. Не сме по благодат. Не живеем чрез вяра. А закона, ако кажем, какво казва закона? Нищо казва, че ако умреш по този начин, ако живееш по този начин, умреш. Затова апостол Павел стига до този извод. Едно не ми свет на лампата, да го чета. Затова не аз сега върша това, а грехът, който живее в мен. Защото знае, че у мене този с плътта ми не живее нищо друго. Хале. Понеже желание за доброто имам, но нямам силата да го върши. Защото не върша доброто, което желая, злото, което не желая, не го върши. Но ако върша това, което не желая, то вече не го върша аз, а греха, който живее у мен. И така, намирам този закон, че при мене, който желая да върша, доброто, злото е близо. Колкото за вътрешното ми естество, аз се наслаждавам в Божия закон. Обаче в телесните си части виждам различен закон, който воюва против закона на ума ми и ме заробва под греховния закон, който е в частите ми, в тялото. Окая наш човек, кой ще ме избави от тая тяло на смъртта? Благодарим на Бога, има избавление чрез Исуса Христа, нашия Господ. И така,
Сам аз с ума слугувам на Божия закон, с плътта на греховния. С ума слугувам на Христовия закон, който е любов, мир и радост. Обаче с тялото си и с плътта си на греховния закон слугувам. Един новороден, истински християн слугува на Господа, не само с ума си, но с тялото. Затова казва на друго място: предайте телата си жертва жива, свята, благоводна за духовно служение. Стига с това плътското. Стига с това плътското. Римляни 12. Така че ние трябва да предадем телата си. Име плътта. Плътта. Да не служи вече на този греховен закон. Апостол Павел казва: с ума служа на Божия, обаче греха и тази плът тя само мамута в тия греховните работи. Защото закона е това, който я прави да е живо. Обаче ако ти живееш по благодат, чрез вяра, тя се умъртвява. И като те предадеш жертва жива, благогодна за духовно служение, тотално умира. Обаче ние тичаме за Господа и сме свързани с тази земя, с този свят. Нали? Апостол Павел казва на едно място, че ние не можем, нали, да се отделим от света. Казва, като живеете в този свят, нали, или като се ползвате от света, нали, да не сте му предани. Да не сте му... Ето сега, примерно, имаме технологии тук, вижте колко много работи. Нали? Казва да ги използваме, ама да не сме им предани. Да не треперам, колко, знаете ли колко работа трепераме ние? Особено тия материални. Сега не значи, че трябва да ги рушим, нали? Обаче не мога да трепераш на всичко. Я да не се щупи това, оле да не се щупи, оле онова, оле третото, оле петото. И в един момент, вместо ние да почнем само да се възползваме от тях, ни трепераме нещо да ни стане. И с леките коли е същата работа. Леката кола, вместо тя да те е на тебе, да ти служи, почваш да изслужваш постоянно. Но това трябва да направо, но трябва петото, шестото и някои вече живеят и в колите си. Идоли. Да. Това е плътското, което надърпа от Бога. Нали? Господ не ни е казал да не ги ползваме, обаче не е казал да не стават те идоли. Затова казва, аз виждам, намирам друг закон в плътта. Тя постоянно накара да се грешава. Затова е враждебна. Нали? Наистина е враждебна на духовното. А затова един новороден, истински посветен християнин не обръща внимание на тези работи. Колкото и да иска плътта и да реве, ние ходихме колко време беше. Без лека кола, да, но като пример. Един ден ми дойде до тук и викам: Господи, и ми пука да ще караме някаква на кола. Аз си ходя на църква. И сме ходили пеши. Връщали сме се пеши. Обаче вижте, важното е какво гори вътре в тебе. За кой гориш? Като няма с по-да няма. Знаете ли, ние са бяха научили да ги возиме всеки път, да бъдем да ги взимаме, не говоря за тук, говоря преди там, на друго служение. И постоянно да ги возиме, нали? Ако не ги вземеш, няма да бъдат на църква, тя църквата има на 3 км, има на рейсове. Обаче по-хубаво пастора да ги забере или па някой друг от църква и да ги води. Няма лошо, хубаво е сега, ако не мога да ходя, те могат. Аз как мога да ходя? Това, което ти казвам, или което ви казвам, е за хора, които примерно няма как да идат до църква. Нали, това е нормално, да ги събереш, да ги докараш, да се ги върнеш, това е служение. Но хора, които могат, па ги ходят, е друга страна. Защото ако ниш да ги вземеш, нали, или пък. Нямал съм да ида на рейса и хора се идвали да ме вземат, защото съм нямал с какво да ида. И аз един път ми светна лампата и казвам на жена ми: няма па само да ходя да ме вземат. Господи, няма, да идва никой. Ще ходим пеш. И да видите как сме ходили пеш. Без таксита, без рейсове. Ама, искам да хванем есенцията с това, което ви говоря. Че това, което е вътре в тебе, огъня така да го правиш.
Не защото трябвало или защото нещо се било. Защото това, което е вътре в тебе, те нуди. Амин. И не го правиш за Бога, ти го правиш в Него. Ако не си в Него, ще го правиш, защото трябва. Или пък, аз сега къде ще ходя, нямам ето, нямам средства, нямам това, нямам това, и те само се оплакваме, нямам това, нямам пето, нямам шесто. Нямаш, защото не вярваш на Бога, че може да ти снабди нужда. Всичко има. Да. Бог може ли да ти снабди нуждата? Може. Ама вярваш ли, че може? Вярвам. Вчера тия ги питах, вярвате ли, че Исус Христос възкресява мъртви? Да. Добре. Значи може да те възкреси и детето. Ага. Молим се и продължаваме да се молим. Обаче вижте, вярата е тази, която те задвижи Божията ръка. Но Ория не вярва в неща, които за този ум са луди работи. Казва, това е луда работа. Ама вижте, за Бог няма, той обича да прави такива неща. Нашите очи деца, как стане, бе? Това не може да стане, това не може. Това не може да стане, не може да се случи. Но за Господа няма нищо невъзможно. Може да накара една жена да роди на 99 години. Да. Не? Може. Вяра, когато се съедини с Словото. Да. Затова уния ни гледаха, защото не са съедини вярата. Нямаха вяра, казва Слово. Евреи. Затова не успяха да влезнат в обещаната земя. Защото нямаха вяра. Защото не вяра и постоянно мрънката. Без да помнят знаменията, които Бог направи за тях. Тия знамения, които извърши в Египет. За тях. И изгледаха и постоянно мрънколясваха. Защо? Защо? Да свършвам ли? Щом казваш? Едната като каже и трябва спирам. Ще каже, ще. Тя слага манджата. Манджата. Манджата вече е приготвена. Вижте, Исус им беше сложил една трапеза, Йоанна 22. И казвам, че имате ли дойдете? Ми нямаме. Ами, ти ще намерите, бе. Така че иди при Исус, като нямаш манджа. Той вече е сложил. Сега като да не ме запалил печката. Не бе, той вече е сложил манджа. Какво казва? Аз имам храна, за която вие не знаете. Нахранил съм се вече. Така ли? Някой да не би да му е донесъл. Нали, те така се викаха в мъжностите. Някой да му е донесъл. Донесъл му е, да. Ангелите му служиха и му носиха храна. Като Илия. Бяха гарги. Гаргите, Така че какво? Може да те е сложил вече Господ ти манджата на поклона. Защото ти си дошла или си дошъл тук да се поклониш на царя. Амин. Но определеният човек не го интересува. Кой ще му сложи манджа? Той знае, че като сиди ще има заедно. Как ще стане, не знаем. Как се случи? Господ е Бог на чудеса. Алелуя. Татко, благодарим ти за Твоята милост. Защото и днеска сме пак поради нея тук. И те издигаме. И те благославяме. Благодарим ти за това слово. Наистина, аз се моля всеки един от нас да направи равносметка, дали наистина преживял новорождение. Може да сме преживели, но да живеем, дали в момента живеем новорождение. Дали в момента наистина сме истински новородени. Молим те ти да ни дадеш да разберем истината, да познаем истината и тя да направи наистина свободни. Да видим себе си, Господи, защото наближава царството. Искаме наистина ангелите да ни подпечатат. Затова не се предаваме тази вечер на Тебе, предаваме и остатъка от вечерта на Тебе. Благослови братя и сестрите, укрепи ги, направи ги силни, да устояват истината, наистина да живее вътре в тях. И когато излезем сега от тук, наистина, нека да покажем чрез тия добри дела, които са продиктувани от Тебе, Господи, и от новородения ни дух вътре в нас, да вършим само Твоята работа и Твоята воля.
Тата моля, Господи, благослови ни, опази ни в името си, направи ни способни, чрез силата на Святия Дух, да извършим всичката ти воля. Амин. Благослови хляба и виното. Сега, Господи, ще вземем наистина при образ хляба, който е Твоето тяло, което и тази вечер разчупим. Словото Ти, Господи. Както и виното, което е кръвта, която се проля на Голгота заради нас. Тая кръв, която изчиства нашите съвести от мъртви дела. Се молим и тази вечер да изчисти съвестта ни, Господи. Да ни измие. Освети и изчисти, Господи, святи души. Благодарим Ти. Ние сега избираме да простим на всеки всичко. Прости ни, Боже. Ние прощаваме на всеки. Искаме да бъдем наистина чисти, когато зливаме от хляба и от виното. Предаваме Ти и Ти благодарим. В името Исус. Амин. Се проля Голгота за мен, който свята кръв, тя спасява душите ни. Който свята кръв, се проля Голгота за мен, тя очиства от грях и избавя от своя души.